И сега, готови ли сте за нещо по-бързичко? Нещо от рода на Чичо хоро. Знам, че има тук много танцори тази вечер. Тоест, той е... Нещата ще продължат до вечерта, защото казват, че даже и до сутринта. Готови ли сте да играем различни хора от цяла България? Така, тези, които поискаха Чичо хоро, нали? Продължаваме специално за тях с Катерино Моме една песен, която направихме с Борие за всички вас. Хайде! Е, сега е момента да загреем и да спреме, ако има все още някакъв също се появява. Che tu stai premendo, i priati di vermi locali.